Културни дейци излязоха на протест пред Министерския съвет. Стигна се до напрежение между полицията и недоволните. Те настояват за среща с премиера и министъра на културата. Исканията им са формулирани в три точки. Да се предприемат законови промени, за да се гарантира бюджет, необходим за увеличаване на всички доходи и възнаграждения, осезаемо и устойчиво увеличение на бюджета за култура и ясна политика за опазване и развитие на професионалните общински духови оркестри, фолклорни ансамбли и театри. Ние сме най-нископлатените, високообразовани творци на Балканския полуостров. С бюджет, който ни предлагат, те свалят нивото на сектора много надолу. И след време младите студенти, които днес ни подкрепят, няма да имат къде да работят, защото няма да има възможност да получават доходи от професията си. Толкова е простичко. Ако една икономическа система, която е примерно в упадък или пък има проблеми с нея, може да бъде извадена за около 5 или 10 години, то един крах в областта на културата не може да бъде възстановен половин столетие, ако не и цяло столетие. Когато едни будители, каквито също смятам, че са повечето хора на изкуство и на културата, са будители, когато те са в кръпки, как да събудят народа? Къде е това уважение на господа политиците, които занимават обществеността с култура само в предизборните си агитации?